Здравейте, немигащи, това е... Здравейте, немигащи, това е нашето шоу за кино, което не прилича на никой друг. И предстои нещо невероятно в компанията на ето тези хора. Елена Телвис, Иван Бърнев, Митко Николов. Какъв анонс, добре ли? Искаш ли друг? Искам незабавно не само да се абонирате и да натиснете камбанката, да сме първото нещо във Facebook, в YouTube, което ви излезе, което не пречи да ни последвате и във Facebook. Но моля ви, намерете 25 други човека, които също да се абонират и които да изпратят нашето видео на 25 други човека. Как се подготвяте за роля? Да кажем, минал е кастинга, ваша е ролята. Някой е написан там на... Какво се случва от тук нататък? Към тебе гледам, че най-голям опит имаш. Ами, какво се случва? Аз примерно сега като гледам тая стая, ми идва примерно нещо в главата, което мога да ти кажа, че ето точно тук в тая стая ме викнаха на един кастинг, един американски филм, който трябваше да говоря на английски примерно. Аз се бях подготвил някакъв продавач, който идва полиция и го разпитва за някакъв така. Се бях подготвил много добре и вътрешно и всичко. Режисьорът беше там с още едно момче и дойдох и аз се бях така приготвил, че ще ме връщат, защото така и английският ми явно не е добър. Влязах, те казаха, добре, готов ли си? Да. И аз започнах и режисьора, като свърши, каза, леле, страхотно на английски, разбира се, сега няма да го казвам как точно, нали? Вау! Вау! Ама той, нали, страхотно, разцепих ги. Просто жестоко, как съм се подготвил, не знам, не ме взеха просто. С това да започнем, че всичко... Ако не знаете как се подготвяте, не ви взимате, да знаете. Те вика, ти мой да се подготвяш, ама... Пишете на един лист тия неща. Не ме взех. Тък му викам, ще закърпя малко бюджета, но то е доста свързано това нещо и с режисьора, между другото, защото ти можеш да си се готвиш там нещо, да носиш някакви, не знам, чували, нещо да тренираш, нещо да четеш философски книги или пък да ходиш. Преди всичко с режисьора, според мен, това е много важно. Някакси да те... Ето, примерно с Командарев, сега снимахме филма следващия, Патрулки, както се сещате, Патрулки е за полицаи, да. И съответно всички, които бяхме полицаи там, защото така филма е не само с полицаи, нали? Полицаите и някакви други хора. Да. Целият живот ни е такъв, полицаите и някакви други хора. Точно така, взето. И в случая, ето част от подготовката беше, че всички преживяхме, как се казва, така, едно дежурство в полицейска кола, патрулираща кола. И на всеки му се случи някакви случки. На един повече, на друг по-малко, на един самоубийство, на трети опит за самоубийство, слава богу, жената. При мен беше така. Аз преди това, което забелязах, да речем, че те докато си говорят на супер битови теми вътре, те двама бяха, единия кара, другия съответно се вози. Докато си говорят на много битови теми, примерно някакво парти, което ще хората на някакъв техен колега или пък нещо за семейството. През цялото време обаче, да речем, ето това, което нещо актьора може да го купи веднага, е, че на тях през цялото време очите им не спираха да оглеждат това, което се случва, хората, които минават. И междувременно много така, тък рязко му казва, я спри тук или пък тук вдясно дай. И так, всеки един го... А междувременно тече си един разговор, но той бърка с очите си, някакси бърка във всяко едно кътче, а те през цялото време се движеха през най-тъмните местенца на... В случая при мен беше Хаджи Димитър там, в този район. Много хубаво, нали, ти викаш купи такова свиване на детайлче. Да. И си го пазиш вече в архива ти. Да, абсолютно. Други такива детайлче. Не, че го използвах във филма, но... После се сетих и сега го показах. Но сега го показах и искам да се знае, че го знаеш, че го може. Може го. Във филма може би няма да го видите, защото го бях забрал. Но го казах на Асен също. Той също го беше забелязал и той може би го е направил. Не знам просто. Последното, което снимахме, то не е излязло още. Това е режисьорския дебют на Мариан Вълев. Той е режисьор и сценарист.
И много интересно как той беше решил, че аз с нали, тая ми външност, дето нали, не си изглежда много на годините, много така ми стана интересно на мен, че ми се е доверил за такава роля на съдържателка на стриптиз клуб. Много намахана персона, да, която също така е замесена естествено в криминалния свят там доста стабилно. Също сега си има прототип, тази героиня, като е писал, си имал конкретен образ на реално съществуваща жена. За да ни върви някакси стабилно работата, освен че се събирахме много преди снимките да си четем сценария, да си говорим, да си обсъждаме и с другата актриса, ходихме, което ми е жестоко непривично, по разни най-долните места и някакви стриптиз барове и клубове отвратителни, с някакви там... Отвратително е наистина, ужас. Мисица, малко... Голе момичета имаше ли някакви? Имаше. Имаше, влязохме първо в един... Това е отвратително. Влязохме първо в един, ама много сме се надъхали сега, че ще влизаме с момичетите, ще попиваме коя какво прави, нали аз ще следя тия там, де седят зад бара и разни шефове, те как се държат. Така да и ние влизаме. 0 клиентел и те седят голи и лющат във Фейсбук и чакат някой да мъвко подсицнали това. И ние като влязохме и те не така почнаха едни неща. Така де, там влязохме и излязохме, защото нямаше какво да вземем. Те нямаха работа, просто горките момичета, дано някой после да е влязъл. И така да и ходихме няколко пъти на такива места, така и за тимбилдинг. И беше нещо страшно действително, защото аз не съм го виждала това, а пък няма как да не го видя и да искам да си свърша работата добре. Дали конкретно в този случай. Много по-уверена, много по-уверена се чувствах. Плюс това там, понеже ти питаш и за детайл. Примерно, сещам се, трябваше да снима един кадър, дето тя ще раздава тази дета, аз трябваше да играя, и ще ги вика нали, след работа, за тебе толкова пари, твоите бакшиши са толкова, ето ти това и това, и записва в един тефтер всички тия работи, и аз ще броя там парите. Ти не мога да броиш пари така. И Мариан каза, стоп, ела тук, ти покажа как се броят пари. И такова много бързо, и трябваше, дадоха ми там половин час. Богат за актьор, викаш, знае брои пари. Всичко да. То няма актьор да знае как се... Добре. И така да е. И това, понеже много нефелно, се получи, то всичко падна и трябваше да ме изчакат малко това да го обработя. Тоест не можеш да го обясниш, че ти си такава собственичка, малко Ама пък после знаеш какво е друго, като го гледах на това. Едно такова, много съвсем друго е. Като се броят пари. Не, това са много важни неща всъщност. Това нали, малко смешно звучи, ама така ти дава и на тебе друго самочувствие. Ни е важно много. Ти за роля, Митко, ходил ли си в стриптиз клуб за роля не. Защото това е подготовка, която аз разбирам, че тежи много. Да. Той Иван каза и Елена каза доста неща. Може би, като кажеш така подготовка, аз не съм сигурен. Сигурно има разлика, не мога да я доловя за кино или за театър, обаче при всички положения, примерно аз за себе си мога да кажа, че много... Ако имаш възможност, нали, това с режисьора е нали, безспорно. Също и с актьорите, с които работиш, но всеки си го има този момент, в който си се подготвя сам, нали, и всеки си избира нали, как да си подходи. Какво се сещам? Много зависи наистина от ролята. Примерно последен такъв по-ярък спомен беше на Галин филма. Там мога да ходи на хора. Понеже съм пял преди доста години, като по-малък. И беше огромно удоволствие, защото аз му казах, че аз ще си го изпея. Той мислеше да слага, да е някакъв лип-синк и да го вкара отгоре. И всъщност много ти донася някакво малко нещо според мен на героя, дето говорим за детайли. Добре, да този режисьор, който не си работи с актьора, той си минира филма предварително. Той значи, че едва ли не иска от теб, виж, направи ми нещо, което да е така. Му кажа, че човек бих могъл повече, ако го кажеш. Така да разбирам. Да, така. И в този случай, каквото и да прави режисьора, колкото и в главата му да имало нещо прожектирано. Това е голямата разлика от режисьор, истински режисьор и някой, който просто е някакъв постановчик, да го кажем. Да, точно така. Или който нарежда чашите така, изпили се, ще е просто така, от тук влиза този. И оттам се задава, той е четвъртия, който и просто аз ги снимам от тук, пък вече вътре, как точно ще се случат нещата, няма някакво... Истинският режисьор обаче е този, който може така да посее семенцето на, как се казва, на действието вътре, че всички почват да вибрират по някакъв страхотен начин и даже вътре завира водата и стават някакви страхотни неща и той самия се кефи и дава още отгоре и така. И се получава нещо живо, което, и това е много важно,
Което дори той самия не е очаквал. Да, После, да. Нали? Да, Защото да. това е всъщност. Случвало ли ви се да работи? Няма да казвам имена, спокойно, няма да жертваме бъдещето ви, но да работи с режисьор, който очевидно не знае какво иска и не използва... Какво говориш? Обяснете ми какво прави тогава актьора, който е този градивен елемент и изведнъж някой му казва не използвай това, което умееш, не използвай това, което си добър, направи ми там нещичко. Бяга. Бяга много, бяга. Бързо бяга. Много. Не знам, по-скоро намира най-краткия път към смисъла в ситуацията. Как го намира? За Разкажи себе ми за си. това. Не знам, аз така в момента на Спасява пръв се по поглед... някакъв начин. Спасяваш се, Да, ама за жалост много често е супер според мен, как да кажа, ти си сам за себе си, онзи е сам за себе си, всеки си е сам за себе си, то се получава... Най-често всички са в различен жанр, нещо различно си играят, няма никаква цялост, абсолютно някой път нямаш и представа защо го правиш. Нали, трябва да си обясняваш сам, което пък доста често не винаги е правилното. Не знам. Те нали това казват, че след това вече съм го научил, не съм го измислил аз, че няма ли филм, няма и роля, нали, смисъл, като цяло, нали, сега, тоест, искам да кажа, голям прас, че си направил някаква страшна там роля, като той филм е някакъв отврат, нали, той не се гледа, нали, съответно ти по никакъв начин не можеш да... И съответно забележи филмите, които са много яки, ти дори вътре артисти, които не обичаш или не си ги забелязал, направо ще кажат, леле, той ще го изям просто страхотен, нали? Когато филма е някакъв такъв, който те изпълва и вътре си запомнил всичко. Да не би да излезе, че напоследък кинаджиите много искат да разкажат история, а не да разкажат хора. Да си намериш някой, който да си го следиш него, точният ти актьор и да го оставиш от точка А до точка Б да се премести. А винаги има някаква много голяма история, съм забелязал. Много красиво седи на синопсис. Това е филм, в който... Да, може и да има нещо такова, особено напоследък, да. Дай да го движим. Няколко пъти така ми се е случвало да усещам, че като че ли човека отсреща въобще екипа, някакси имат желанието нещо, някого да шашнат с някакви неща. Да, пък то... Да, с някакви работи. Това сега ще е. А пък то, може би това не е хубава отправна точка. Защото така, ако тръгнеш с такова желание, аз сега тук, това ще е най-доброто на планетата Земя и тук вие просто ще ви забия в Земята, мисля, че няма да се получи особено добре. И това е нещо, което веднага може така да го нанюхаш, така да се каже, и да го усетиш. И аз някакси се дистанцирам от такива проекти. Няколко пъти поне така ми се е случило. Виждаш, че човека, да, сега да обясняват и нали, тук за ролята някакви неща, но той е толкова отгоре, толкова изобщо не го интересува, че то в един момент става ясно, че изобщо пък не му и пукат или си друг ли е. И по този начин пък аз не искам да работя пък. Не, ще кажа по темата, защото има и някакъв такъв момент, съм забелязал, има някаква многотия, ако щеш, само на сценарно ниво. И съм си мислил много на какво се дължи. Аз мисля, като гледам някой стойностен филм, обикновено някаква тема ти звъни през цялото време и някакси те събира в... Страшно много неща се случват, обаче има нещо, което... И си мисля, че го има и този момент, че по-скоро от към продукционната част, към режисьорска част, според мен, не само актьорските моменти, имат по-нарядко възможност, отколкото може би в чужбини и на някакви други места, където те хора имат възможност да експериментират, да снимат по-често. И когато ти снимаш на някакви големи интервали от време, мисля, че в някакъв момент сам себе си се объркваш и понеже имаш толкова много неща, които искаш да кажеш, да заснемеш, да формулираш, и понякога става някаква страшна многотия, която не може да се събере. И понякога и това страшно децентрализира, такова абсолютно ти се разпилява вниманието в някакви неща, които не би трябвало въобще според мен да са акцент. Това превключване как действа за пред камера и за сцена? Аз имах голям късмет, че съм завършила при професор Ивайло Христов. И всъщност първият филм, който снимах, той беше режисьор и сценарист Каръци. И това беше... Аз там някакси малко се понаучих на някакви неща, нали? И в последствие да и продължавам да се уча естествено, но ако не беше той, сигурно до ден днешен, защото то няма такъв... Той има част в академията, ама аз примерно 4 години не съм имала, той има такъв СИП, или как се води СИП?
Не е ли такова? Свободно избираемо. Или за магистрите май има такова. Нямам представа. И така да е, и ние си бяхме говорили в академията на някакви часове разни неща, ама то докато не ти се случи, докато не ти се облещи срещу тебе камерата, няма как. А те 4 години нито един късометражен филм аз не снимах в надпис, никой за нищо не ме е пожела да си играем заедно и нищо не съм снимала в живота си. И сега завършваме академията. И доцентът ми беше дал сценария, казва сега тук моето момиче, седи тук моето момиче, да прочетеш едно нещо и аз разбирам, че... Я го направи пак, моля ти се. Моето момиче, че ще имам нали, много работа в този филм и той се почнаха нали, да треперят да такова. И той нищо не ми е казал. Аз си мислех, нали, че ще срещаме предварително, че ще си говорим, че ще обсъждаме, той ще ми обяснява сега тук нали, по-различно, защото нямаш такова нещо. Не, ние събирахме, репетирахме с Ованец, с Кристина Янева там на сцените. Обаче си мислех, че ще водим такива разговори за някакви технически неща. Аз си отивам на първия снимачен ден и съм се... Или той е сигурно, защото е разбрал веднага, че ставаш за кино, за театър не толкова сигурно. Си готова. А то нарочно било целта. Отивам аз на първия снимачен ден и си мисля, че там, нали, точно преди да почнем да снимаме нещо, ще ми каже, нищо ли, айде начало, как начало, аз ще се раздрева, разбирате. И казва той начало, едни неща, нещо почва да светят срещу тебе, някакви, там камерата се облещила и аз такъв бастун, ама такова, да се усещам, че почва да ми трепери тук отзад, се едно някой ме е хванал. И стоп, нали, да ела сега моето момиче и си говорихме така, като почнаха снимките, де. И аз сама почнах да усещам кое е адекватно за театър, кое е неадекватно. Сещам се, примерно, една сцена ще ви разкажа. В влака, дето се събужда Елена във филма. И то е нали, някакво много кратичко, такова, някакви секунди. И не знам защо, в последствие разбрах, да го снимаме вече 5-6 пъти. А той да ми казва, и аз казвам, добре, нали пак ще събуждам. И тя нали, легнала си там на раницата и става там, нещо се спортява, по шапката си слага, сваля там на прозореца на вагона и нещо се оглежда и това, нали, общо взето. И то се оказа, че аз това събуждане, едва ли не, го правя цял живот, а то на никой не му трябва това. Защото ние видяхме вече Елена, малумно прасе такова, че момичето се събужда. Какво ме интересува, тя ще си потърка ли очите, така ще направи някакво. Защото нали се предполага, че аз се събуждам някакси, как се казва, битово реалистично, но някак за театър. Защото там нали да има събуждане. По-подробно неща на друго. Ние разбрахме вече, че тя се събуди. Може да продължим. И някакси в такива неща почнах лека по лека да схващам кое... Не, че съм много схванала, но ми даде така в хода на нещата се развиват разни неща. Това, да, ти имаш ли такива събуждания? Има много. Аз не знам, аз не си спомням вече. Мен първото ми беше една немско филмче късометражно и бях изтръпнал тотално, защото трябваше да говоря и на руски. И беше ужас пълен. И направо там репетирам нещо с майка ми, пея си някакви песнички отстрани, ужас пълен. Но не, между другото, има огромна разлика според мен и същевременно то може би е по-скоро в, не знам, и като енергия, като и Иван каза преди малко, нали, някакси много по-камерно ми се струва. Ако може на театрален език да си го преведем, чувствам, че това е камерната зала на камерната зала. Някакво, много по-малко, като че ли по-малко... Интимно такова. И да, не изисква... Все едно нещо, понеже пита какво, нали, там, дали как са ни учили такова. Моят професор Иван Довчев винаги каже, че много мрази да му играйкаме, нали? Ако може така да се опитам някакси от себе си да го направим, нали? Ако може да не му представяме нещо, което правим, нали? Така, няма да влизам в тази тема, но... това за превключването, не знам, аз мисля, че и до днешен продължава и то не знам колко е превключване или колко те си битуват някакви същества в тебе. Да. Образи или там герои или не знам, линии. Не знам, леко шизофренично е. Но предполагам, че като всяко друго нещо, аз така го за себе си го същам, става успяваш да се събереш и после да някакси, ако можеш да се изключиш, защото понякога е много напрягащо. Имам предвид, остава понякога след тебе много разтърсващо е такова. Не винаги е готино. Какво се смееш? Просто поне се разтърсих леко и... Какво знаете? Коя линия в мен точно? Японската преди малко се обади. Моля ви се, гугълнете Иржи Менцел. Гледайте филма с участие на Иван Иванев в главна роля. Точно, би отнело за 3 предаване, аз не искам да говорим много за това, защото там примерно една година
продължи подготовката. Включително това, че понеже там играех сервитьор и се върнах вкъщи един ден от Прага, се върнах с един поднос, огромен такъв, който беше опакован и те мислеха, че е картина и щяха да ме арестуват тук на летището. Аз им казах, че е просто поднос, нали? И ходи обяснявай какъв е този поднос, какво. И аз вкъщи тренирах с този поднос с много книги отгоре и чинии с вода, да не ги разливам. То тежеше сигурно едно 10 кг това нещо. Да. Както да не се откланям. Но и много други неща. Просто те ме навалят в момента, но така, да се държа за кокала на нещата. И там имаше, моя герой имаше взаимодействие така с много момиченца, кукиченца, които по някакъв начин на всичкото отгоре и той сексуално така подхожда към тях. Ама така направо на голичко, да кажеш. Нали? И глупости, това ще отгледат после мои роднини ужас. Абе, един вид, че това е много притеснително нещо. Това, честно да се призная, мен лично, аз поне съм такъв човек, че това много ме притеснява. Гола сцена. Да, такива сцени. Искам да говорим за това. Всичко хубаво, слънцето, идеално сме го нагласили, камерата, всичко, давай, събличай се. После някакво стана приятно и аз даже ми стана тъпо, че стана приятно. Някакво куче ме лае. Тук една ограда има кокошки. Аз съм гола!